Светков, актуална тема в момента са пожарите, много доброволци са на терен. Да ни разкажете малко каква информация около обстановката страна. За съжаление, по това време на годината обикновено се налага доброволци да се от доброволните формирования за овладяване на бедствия да подпомагат дейността на пожарната в отношение на овладяване на горски пожари. През последните няколко дни, предвид високите температури и така пожароопасната обстановка, се случиха няколко по-големи пожара. Доброволци се намесиха в района на Пловдив. Доброволци от Пловдив се намесиха в овладяването на пожари в Първомай и около гребната база в Пловдив. От вчера в района на Хасково има няколко големи пожара, като там доброволци от формированието на община Свиленград са вдигнати на терен да помагат. И Тополовград са в готовност да окажат помощ на пожарната при необходимост. Като колегите от Свиленград са се включили с специализирана техника и дронове, така че да могат да така подпомагат обследването на района и развитието на пожара. Също така са изпратили и техника за гасене в помощ на пожарната. И така, по моя информация, продължава и в момента да гори. Има няколко огнища на територията на община Любимец и на други места има по-малки огнища. Имате ли информация колко души точно са на терен? Ситуацията към момента е динамична. Доброволците работят на терен на ротационен принцип и според възможностите си, т.е. не мога да посоча конкретна бройка към настоящия момент, защото действията не могат да продължат и в следващите дни, така че бройката да нарасне.